Здравейте хора, това съм аз отново и днес ще направим chest opening и това е. Трябва ни ето тези карти, трябва ни мускетачи, гатили, електро и приз. Аз имам Elite Barbarian и Royal Giant и Mega Minion. Така, ето това са честовете, които съм ви приготвил и съжалявам на този чест не можем сега да го отворим. Другия чест opening. Това е сега. Първо ще започнем от фри честа. Така. Нищо ново. Да не се падне тази карта, надявам се. Тези карти, които нямам. И сега силвър честовете. О, Тесла. Сериозно. О, батър. И последния част. Не съм много доволен от честовете. Но следващия път да може да се падне някои от тези карти. И това беше за днес. Чао!